хора, за тези от вас, които играят Forsaken, аз разбрах кога ще бъде следващият апдейт. Както знаете, скоро ще идва апдейтът, който ще добави Guest 666, Килъра и Вероника, нов сървайвър. Обаче така да знам кой е апдейта. Чуйте сега. Сега тък му играх Forsaken и има един постър в лобито, който не знам кой никой не го забелязва освен мене. И вижте постъра. Взех скриншотове. Да ви докажа. Ето. И вижте сега наблизо. 12.25.2024. Това е минала година. Не знам дали може да е фалшиво или създателите на играта да ни заблуждават, обаче това ми прилича към някакъв релиз дейт все едно. Само трябва да се пролутат малко числата. Така мисля. Кажете ми какво мислите в това. В коментарите.